Добре дошли, днеска почваме третия епизод. Миналия път стигнахме до четвъртия бонфайр. Говорихме с всички мърчантове, малко лева лъпнахме и днеска ще разследваме. Но първо исках да видя дали имаше нещо. В тази шахта. Добре, нищо няма. Тук ми стори, че видях някакви айтеми. Пък не. Добре, продължаваме тогава. Интересно. Но натам ли да хода? Или натам? Добре, просто си избирам посока и тръгваме. Се чупи. Още души. Така. Ексиас. Окей. Опа, какво? Шахта. Здравейте. О, шит, това ми прилича на това. Това ми прилича на бос. Да. Така, имах телефона. Разговор. Да спра. Така. Ай, деде. Знам, че трябва да се скочи. Добре, задъна на улица до там. Това е. Приемаме, че си задъна на улица.
Ами за това, но... Така, добре. Този меч трябва да го сменя. Добре, това не се чупи. Мале колко е гигантски той е. Така. Там видохме. Как се слиза? Аха. Как слизаше по-бързо? Holy shit. Oh! Ах, ти. Ще ме стреляш, ти се стрели. Жалко няма спасенко.
spawn from the side. Situa na bici linia. Кратката версия да мина.
Как не съм видял дракона от среща? Какво? Какъв си ти, бе? Oh!
с бинокъл най-сетне. Е, сега с този бинокъл ще ми направя нищо. Welcome home, speak then. Very well. Then touch the dark, take nourish. Farewell, may the flame. Welcome, I'll speak. Very well, then touch take no. Farewell, Ash, may the flip. Добре хора, това беше за днеска. Ще се видим следващия път.